Сигнал за инцидента е подаден около 19 часа. По информация от областната дирекция на МЕБЕРЕ, пожара е възникнал в складови помещения на бившето военно поделение в търговище, което бързо е обфанал голяма площ. На мястото на инцидента са пристигнали три екипа на пожарната, както и служители на полицията. Пожара е бил своевременно локализиран, а в последствие около 21 часа и напълно ликвидиран от огнеборците. В резултат на инцидента са унищожени около 4400 квадратни метра хидроизолация, 11 бракувани микро микробуса и автобуса, 100 метра ел инсталация и 20 метални врати. Спасени от огъня са два микробуса. Няма данни за пострадали хора. За гасенето са използвани около 24 000 литра вода. Причините за възникване на пожара са в процес на изясняване. Предстои извършване на различни процесуално-следствени действия в рамките на образуваното по случая до съдебно производство.